Здравейте, приятели! Днеска видеото е малко по-различно, защото днеска ще опитваме шоколадите на Lava Bear от Andy Studio. Тук виждате, че са бомбони. Бонили. Май така ми писаха в коментарите да опитам този шоколад, този беше страхотен, така казаха, но да не губя повече време. Ето. Вижте колко е яка опаковката. Баси яките неща. Така, малко е разтопено нищо. Така, мирише на киндер. Малко е хрупкаво. Да. Ама иначе е хубаво. И благодаря ви, че гледахте това видео. Ако искате, опитайте такива шоколади. Има и различни, има и един обикновен. Така че, благодаря ви и чао!